Британската полиция разпространи снимка на атентатора от Манчестър, направена в деня на атаката. Самоубиецът Салман Абеди е бил заснет от охранителни камери часове преди трагедията, при която загинаха 22 души, а над 100 бяха ранени. Властите обявиха, че знаят самоличността на атентатора само 2 часа след атаката в понеделник. Все още не е ясно къде точно е направена снимката и в колко часа вечерта. Полицията на Манчестър призова гражданите за информация относно местонахождението на Абеди след 18 май, когато той се е завърнал на територията на Великобритания. Апартаментът на Абеди в центъра на града е последното място, което камикадзето е посетил преди атентата. Точно там полицията предполага, че той е направил последни промени по бомбата, преди да се отправи към Манчестър Арена. Вчера от Скотланд Ярд информираха, че е постигнат голям успех в разследването на атентата. По случая работят над 1000 души. 11 мъже се намират в ареста по подозрение в съучастие в терора. Именно заради успешните действия на полицията, Великобритания намали нивото на терористична заплаха от критична на сериозна.